7-километров участък от обходния път на Елхово, който е в изключително лошо състояние, ще бъде ремонтиран през лятото с осигурените близо 6 милиона лева. Реалното изпълнение започва едва сега, макар че символичната първа копка на обекта беше в края на април миналата година. Тогава обаче се забавиха процедурите за избор на изпълнител и строителен надзор. Отсечката, по която преминават над 6000 коли всяко денонощие в двете посоки, трябва да бъде завършена през ноември, като изпълнителите поемат ангажимент това да стане и по-рано. Финансирането е по линия на програмата за транзитни пътища, която се съфинансира от Европейска инвестиционна банка. В рамките на този участък е включен като допълнителен участък от лота. Парите са осигурени, те са в бюджета на АПИ. Единственото условие за това тези пари е те да бъдат усвоени до края на тази година, което се надявам, че ще го направим даже предсрочно.